Да. Здрасти. Айде върви нататък. Абе, Мишо, то случи, бе. Стана голямо. 4 месеца. Що още ще учи? На колко месеца? На 4. Що голямо, бе. Ето ще... Върна съм. Чакам да почне да пасира. Пасира има нема. Искам мляко. Да чучи, ама да паси. А? Той сега трябва да случи. Как? Да, зоб. Не еде зоб. Ами то не... той е умно, не е глупав. Това е млеко. А то не е глупав. Да еде само пени. Сега да иде трябва, антитете се случи. То ще е случи до край. Се изтиска цялото мляко. Да. Айде, пасирето. Еде ме я си взема. Я се човека с направя с него. А? Не искам се направя. Какво правите, бе? Айде. Дядовско, как е? Долу бе. Айде га. Тика ляда, избират баща си. На баща си царувате. Какво правите, младиш? На никого нищо и повино е. Айде га. Има силата да